Я двим кошет так я всега. Mai sușt. Oh, ia ne vidiac. Se bă, e, e. The best game ever made. Здравейте, приятели, аз съм Яни и добре дошли в поредното ми видео на GTA 5 мини игрички. Днес играх с приятеля ми Крум, чийто канал може да намерите долу в описанието. Получиха се много забавни игри, така че смятам, че си заслужава да останете до края. Като не забравяйте да се абонирате за канала ми с камбанка, както и да ударите лайк бутона, ако все още не сте. Нека си поставим и една цел от 10 харесвания. А сега нека не губим повече време и да започваме! Целта ми е топ 10. Таги! А, няма да косна! Гони ме! Гони ме! Не! Как ме настигна, бе? Ма как ме настигна, бе? Ма, нали сме се такви коли, бе? Бомб так. Ого. Не. Искал си? Има в гон. С Арекса. Дали тук? Маре, толкова път поне да не умрем. Маля, ако бях извърчал от карта, колко жах да викам. Домай ще е спални. Да, бомба съм. Някой ми я взе, благодаря ти. Майка, да се самоубия. Какво да бе? Как успях да се самоубия? Я не мог. Опа! Пуста! Опа! Не! Пак няма бомба около мен. Не си кемпим! Не на мене! Предадох моя! О! Взех моя! Ето ти бомба! Не! Вземи бомбата! Вземи бомбата! А, бомбата е до мене. Ха, катастрофа. Как умря тая? Оле-ле, оле-ле, оле-ле-ле-ле-ле-ле. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Скарпито жив ли е?
Бомбата идва. Аз съм бомба. Той го удави. Защо? Той го удави и не му дадох бомбата. Оп, дадох му я. Къде са бомбите? Охо! Бомбата е до мен. Ауч! Бомбата е до мен! До мен е бомбата! Де? Оле, до мен е бомбата. Аз я взех бомбата. Ужас. Загинах. Загинах. Дадох му я. Не. Ох, жив съм. Хора, жив съм някак си. Как съм жив? Аз не знам. И съм в топ 10. Бомбата идва, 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 идва. Не си ма докоснал. Аз съм бомба. Не, защо ме даде в последната секунда? Дропшот. Let's go! Как ми взе буста? Трябва ми speed boost по най-бързия начин. Нищо, де втори рунд. Найде. Burnout perfect. Брат, ти не знаеш по какъв момент начин умрях в първи рунд. Не знам. Буквално се ударих в ръба на почката му удари.
Бъд някакъв мога да ни помогна, какъв цвят си? Зелен. Трети рунд. Мале, перфект бърнал. Това, приятели, е клавиатура. Аз съм каратикът. Не. Ми те са малко тук в едни тунели. А, да. Здрасти, Яни. Ау. Знаех, че тая врата. Мале. Защо пак патнах? Кебаб. Пак ли тук този кебаб? Да. Да ми яде кебапа на мен. Оле-ле. Аз си казвам, докато не обработа този клип и докато не го пусна за утре, аз няма да си легна. Добре. Синята! Защо ти бипкаш? Не би бипкам. Ето! Познах! Синята е. Доди по-навътре, защото ще паднеш, аз паднах пред мен. Видя ли го това? Видя го на респектейта. Милички. Аз няма да имам един чита фонд. Кой гейт? Пак син? Иня. С A или с Хикс имаш пулс, не знам дали знае. Що спеш? Аз влязах, ама... Да. Поста там. Така, брат. Първата ще е жълтата. Коя е? Лилавата ли? Розовата. С какво е буста? Хикс! Е, до тука съм, сега ще умър, няма как. Тома спаси, разбираш. Убих някой. Уби някой човек. Да. Костадин. Кой? Жълт. Я не това оранжев. Колата ми и пъгна. Добре си, а това не си ти. Тука съм. Добре.
Сега всичко е под контрол. Добре, надявам се сега да е зеленото. Я да видим. Или синьото. What? А, аз мисля, че съм взвоя вратата. Зелено. Да, зеленото. Толкова дори бях пред него. Газ? Добре. Ти какъв свят си? А, зелен. Аз съм лилав пак. Бъде, мене си или лилав ме пуска или син. Сега според мен трябва да е синьото. Розово. Мане. Залагаме, айде. Синьото, казах ли, че е синьото? Моите ме блъскат. Човек, ще виж после на клипа как се сейвна. Пако би. Добре, добре, найс. Зажалявам с това, забуди. Бързо напред. Трябва да е розово. Зелено. Не знам, това ще разбера. Аз ще умам много скоро. Да, и аз. Синьо пак. Хикс! Не, мене ме блъснаха. Айде, отидах. Yes. Знаеш кое е най-забавното? Кое? Аз умрях преди 7 рунда. Какво? Какво? Умрях преди 7 рунда. С камера.